Γιώργο, καζί να μένε. Θα στο Βαλκάνα φερνίτο στένε. Τα μπούρια βίε, η κέρση κόνη. Θα στο ζαλέ, η σέλζι ρόνι. Юначе младо, какво да кажа, та моята болка да ти разкажа. Аскер ми страшен, тук с нощи беше, юнак в окови отпред вървеше. И моите буки, като погледна, на мене тихом, тихо прошепна. Прощавай, Горо, не дей ти плака, бесило черно мен утре чака. Кажи на всички, че тук аз минах, за родни братя и род загинах. В окови тежки напред той тръгна и Див Калевски не се завърна. 19 февруари 1873 година. Велика и страшна дата за българския народ. На тази дата България се прости с един от най-великите си синове, Васил Иванов Кунчев, останал в историята с паметното си име Левски. Безстрашният апостол, всеотдаен и скромен, който запалва революционният огън във всяко българско селище и паланка, когото народът ни знак на признателност и захлас превръща при живе в легенда, след която тръгват най-достойните синове и дъщери на България. През дълбоките нощи той броди, ту свещеник, ту прост въглищар, за въстане готви народа, за свободна държава без цар. Навред говори той за свободата, поглъща всеки словото му просто и никога пред никоя беда не се оплаши смелият апостол. Такъв със лъско име и със сърце Орлово, Балкана древен може единствен да роди. Дяконе, ще можем ли ние потомците да те погледнем в очите и да се връчем с ръка на сърцето, че ще бъдем като теб, чисти и всеотдайни? Мълчиш! Но твоите очи говорят, че името България трябва да просъществува през векове. Но за тази цел са необходими един Левски и цял един народ до него. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачиш? Ох, зная, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоя свещен глас, майко, е глас безпомощ, глас в пустиня. Плачи там близо край град София, стърчи, видях черно бесило и твой един син Българио виси на него със страшна сила. Гарва над грачи, грозно, зловещо, псета и вълци вият в полята, старци се молят
благогорещо. Жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полята. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръп на сърцето. Там, край София, Левски повисна на бесилото за свобода. Февруарска виелица писна в една умъртвена звезда. В едно гордото име България, днеска името Левски звучи. Виждам образа му легендарен, двете орлови сини очи. Днес застанал смирено на Левски пред старинната кама. Клетва давам да служа аз